Някои зеленчуци, като зелето, морковите или по-специално плодовете, се съхраняват продължително време при ниско съдържание на кислород и високо съдържание на въглероден двуокис. Този начин на съхраняване в атмосфера с контролирани параметри влияе благоприятно на качеството и трайността им. Стандартизацията и дефинирането на качеството позволяват продуктите, доставени на малки партиди от различни доставчици, да бъдат комбинирани в големи партиди с еднакво качество. Така, тези блокове се предлагат на търговете като единици с отделен блоков номер. Търговците могат да купуват част от такъв блок, след което останалото количество отново се предлага за продажба. Играта на търсене и предлагане, центрирана около часовника, наподобява рулетка. Напрежението е голямо. Едно натискане на копчето спира часовника и фиксира цената, но това задължава и купувача. Ранното натискане означава прекалено висока цена. Късното натискане може да означава пропуснат шанс. Компютрите също така оказват въздействие върху системата за продажбите. При така наречения телеаукцион, специална техника позволява електронна връзка между часовниците от различни аукциони. Така купувачите в Utrecht могат да купуват и от местния аукцион, възможно и обратното. Купувачът, който спре часовника, може да обяви от какъв аукцион иска да закупи стоката, така че купуването на пълната гама плодове и зеленчуци става още по-лесно. И в този случай компютрите гарантират точно регистриране на всички детайли. Купувачът може да вземе фактурата със себе си или да я получи вкъщи. Модерните телекомуникационни системи и компютърните технологии позволяват на търговците да следят от работните си места хода на търсенето и предлагането едновременно на различни аукциони, ако са инсталирали съответните информационни системи. По този начин те могат по-бързо да реагират на развитието на цените. Единството и концентрацията са силата на холандските аукциони. Вниманието, насочено към качеството и разнообразието на продуктите, гарантира на търговците добра стока, която освен това е опакована по ефикасен и привлекателен начин. Ако тази технология включи климатизирани транспортни средства до самите потребители, например в Германия до местните магазини за плодове и зеленчуци, ще се получи един конкурентно способен, завършен продукт, с който Холандия заслужено може да се гордее. А цената, независимо дали се изразява в английски лири, франкове, долари, марки или каквато и да била друга валута, винаги си остава въпрос на търсенето и предлагането.